bitch, I'm young Khalifa. Filling my lungs with reefer. Somewhere in the clouds, gotta press up to see us. I got a whip so fast that I caught a ticket speeding. And my bitch so bad that I'm never ever cheating. I might pull up in some shit. Те такова, те помагат, учат. Азбуките, французските. Хай. За багажи. Газа няма. Хей! Бизнес класа има, обаче за премиум директ само казването и че седалката е по-широка и съгранична визия. Знаеш? И избираш на мен. Смениш съгранична. Трябва да се провери пак. Добре. В сайта така, ще аз гледах. С тези, дето аз